Пламен Йосифов е собственик на заведение в Русе. Днес то остана затворено, защото собственикът му и целият персонал се включиха в протеста на бранша във Варна. Аз лично няма да спазвам тия правила. Ако ще каквото и да ми правят, колкото и глоби да ми слагат, аз ще спазвам Конституцията на България. Тя гласи, че не трябва никой да бъде задължаван да се вакцинира или да бъде някакъв обект на някакъв експеримент, какъвто правят в цяла Европа или може би в целия свят. Ресторантьорите са съгласни да работят на 50%, но не и да затворят изцяло. Те настояват за изработването на по-ефективни мерки за подпомагане на бизнеса и ясни правила при кандидатстването за тях. Още едно такова затваряне за повечето от колегите ни означава да не отворят. Имате ли колеги, които не издържат? Да, имам колеги също, които се пренасочиха в други отрасли да работят, но това е проблем. Както виждате, днес са излезли, за да се защитят правото на труд, защото обичат работа. И държавата иска в момента да им наложи отново, за пореден път, да ги прибере по къщите си, те да не ходят на работа. Пореден локдаун означава тотален фалит в сектора. Ние в момента това лято имаме обекти, които не успяха да отворят, защото нямаше служители за тях. Много заведения в страната останаха затворени днес между 15 и 17 часа в знак на протест срещу предложените противоепидемични мерки.